Това видео е за настройката на температурата, включване и изключване на бойлера, която се регулира единствено извън зоните за таймерите, включените таймери. И ако солара недостатъчно нагрял, от тук може да се регулира температурата. Ако има нужда да се нагрее в момента до по-висока температура, както сега е студено навън и няма слънце и желая да вляза да се къпя, трябва да сменя температурата, която е нормалната температура от превключен елнагревател, каква да поддържа. Тя се достъпва с натискане на Enter, след което скролваме надолу до настройка на елнагревател, отново Enter и вече имаме няколко температури. Тук две са. Едната е температура на включване, другата е температура на изключване, т.е. настроената температура. Настроената температура е кога електрическият нагревател ще изключи, а температурата на включване е кога електрическият нагревател ще включи. В момента тя е 11 градуса, а изключването на 20 градуса, тъй като аз искам да вляза да се къпя и съм решил, вече селектирано с синьо, съм решил, че 40 градуса за мен е нормално. Натискам Enter, сменя се на червено, увеличавам до 40 градуса и натискам Enter, след което може да се излезе с стрелката, с бутона най-отгоре. За да се включи бойлера, трябва температурата на долния сензор да падне под 11 градуса. Ако той не падне под 11 градуса, бойлер няма да се включи. Което означава, че ако аз искам в момента да стане 40 градуса, трябва да променя и температурата на включване. Пак отивам на настройките, избирам го и отивам на температурата за включване. Променям я на 35 градуса. Натискам запази, излизам от менюто и виждаме, че бойлерът се включва. Това е температурата на включване. Тя беше 11 градуса, заради това след промяна на температурата на изключване бойлерът не се включи и водата нямаше да се нагрее. Температурата на изключване може да се регулира също и от основното меню, като се натисне стрелката нагоре. Ето е температурата на изключване. Тук мога аз да я смъкна на 35 градуса. Да, но като вляза да погледна какво имаме тук, тя се е променила на 35 градуса, но се е променило и температурата на включване, защото има едно изискване. Разликата между температурата на включване и изключване трябва да е минимум 5 градуса. Тя не може да бъде по-малко от 5 градуса, т.е. ако аз вляза от тук да намаля, мога да намаля температурата на включване, но не мога да я увелича повече от 30 градуса, защото температурата на изключване е настроена на 35. За да я увелича, трябва да променя температурата на изключване. След като вляза, температурата на изключване не мога също да я смъкна надолу, от тук, защото долната е 35 градуса, мога само да я увелича. И в момента я оставих на 37 градуса. Най-долу е сензора за включване. Тук е дадено, че сензора е T5. Това е препоръчително сензорът за включване и изключване, който регулира температурата, да е този отдолу. T5, 29 градуса в момента. И най-добре да се държи така. Препоръката е, ако има добра соларна инсталация, в смисъл високо, силно слънцегреене, трябва да се държи ниско температурата на включване на нагревателя между 15-20 градуса, ако искаме да пестим от електричество. Така бойлерът ще се включва само ако температурата падне под 11 градуса, както аз го бях направил в случая. Ето сега ще го върна. Значи отиваме, селектирам долното, връщам на 11 градуса. И ако искам да пестя, мога температурата на изключване да я направя и тя
да е примерно на 20 градуса, за да може бойлера да не консумира електричество извън времевия диапазон, настроен с таймерите. И това е видеото.